казах, че според мен потърси си работа, потърси си квартира и си работи и си плащай наем. Според мен това е правилното. Това, което трябва да направиш. Не е толкова сложно, колкото си мислиш. Ти си мислиш, че е много сложно. Не е толкова сложно. Има си обяви, звъниш си, питаш си, ходиш си, гледаш си. Сега може да не ти хареса първото, второто, третото, може да ти хареса. Работа в София винаги може да се намери. Квартирата е малко по-сложна. Работа има. Сега каква работа? Те да знам. Каква? В магазин? В цех някакъв? Не знам каква работа. Но ходи, обикаляй, звъни, да видиш какво е положението. И веднага като камериерка работиш по хотели. Трябва да си много бърза. Трябва да си много бързо. Не знам дали си толкова бърза. Тя бързо работиш. Не знам. Ма сега трябва да гледаш, иначе като почне декември, те вече са... Кое да гледам? Квартира и работа. Може би първо квартира. Защото работа ще се намери. Това е София. За 2-3 дена може да се намери работа. В магазин нещо продаваш, там не знам. Няма представа. Но квартира по-трудно да се намери. Защото почне ли декември, то е 6 декември, Никулден, после след 15 декември всичко замира. Хората се готвят за коледните празници. Сега трябва да търсиш. Ето никой не ти пречи. И аз в Стара Загора живея. Пълна свобода имаш. Но така ти само си губиш времето, като го караш. Защото, нали, тук аз не мога вечно да плащам наем. Тук ти за декември ще ми дадеш ли половина? За какво за декември да ти дам? Половина. Нали ще съм месече на друга квартира? Декември ще си на друго място. Ми да. Добре. Да, бе. Ще се преместя на друга квартира, нали ми казваш да се търси квартира? Ими да, защото аз тук давам почти 1000 лева танче. 70 найем и 200 за парно и ток вода и не знам си какво и 1000 лева давам. Не мога
вечно, аз нямам възможност. Другия вариант е да даш половина. Не, че ме устройва много. Предпочитам на практика е безсмислено това, да. Да плащам даже и половина. Пак е тъп. Така или иначе ще живее в София. Ще се намеря друга квартира и това е. Много няколко месеца ми даваш половиния найем, ще го преглътна, не? Но няколко месеца, нали, не вечно. Докато си намериш работа. Но целият найем, аз не мога просто 1000 лева на месец. Това е безумно. 1000 лева всеки месец аз хвърляме така на вятър. Защото аз не живея тук. Аз полза от това, тия пари, дето ги давам, аз лично нищо не виждам. Но работа може да се намери за една седмица. Като се хванеш сериозно, гледаш обявите, звъниш, ходиш. Хората имат нужда от хора да днем работят. Сега не знам какво състояние да работиш. Според мен може да смяташ това с магазин. В магазин пак трябва да си много чевръст. Не знам какво може да работиш. Някакъв цех. Производство. Нямам представа. Не знам. Но виж обявите. Човек трябва да се пробва да види. Какво ще намери. Време е там, че ти виж на колко години си трябва да почнеш да си самостоятелен. Си изкарваш пари, да си се грижиш за себе си. Успиваш си живота. Но ако речеш се върнеш в Стара Загора, можеш да се върнеш. Никога няма да се върна. Но ако се върнеш, нека В София ще живее. Ще се премести в друга квартира. Мама не може да те изгони. Никога няма да се върна в Стара Загора. Имаш си парички, да си позволиш, докато намериш нещо, което ти харесва.
Но аз най-късно до края на декември ще плащам. Не искам. Мисля, края на декември ще кажа на хазяйката, че се изнасям. Така че сега ноември си намери. Ако може до края на ноември да се изнесеш, за да мога да освободя от начало на декември, ще най-хубаво. Защото да не плащам за декември, наем. Има време, то днес е 7, утре 8, 9, понеделник и 10. 3 седмици има на края на месеца. 3 седмици не е малко време. Но края на годината и се притеснявам, че няма да има много избор. Що си скръстил така ръцете? Да, като мисли съм скръстил ръце. Това много ма дразна тия трохи тук, всичко това. Те, че от кога не си имал? Днеска яда. Гледам някакви мравки там. Май. Мравки не са насекоми, не мушички не. Но се обират нещо. Така тач. Да вземе се сериозно. Търси в интернет, звъни, обикаляй. Карта за градски транспорт имаш. Какво значение? Ими като обикаляш, да с карта за градски. Ще изкарам. Аз ти оказвам сега, за да имаш време да намериш. Защото ще се наложи. Добре, че аз съм уморен и утре трябва да ставам рано и да ходя на работа и трябва да си лягам. Съм много доста уморен, да ме безпокоен. Реално стача, лека нощ. Аз си изкарам карта за градския транспорт. Решил го. Няма да, нали трябва да. Имам нужда. Да. Трябва че с Сити центъра, подлеза на Сити центъра има бюро. С седмицата и си там.
It's 10:05 p.m.